Впечатлена съм. Имам огромното желание да ти разкажа за това преживяване. Убедена съм. Знаеш за онези моменти, които толкова дълбоко те разтърсват, че не можеш да останеш същият. Онези моменти, които отключват в теб нещо, което винаги е било там, но сякаш се забравил. Това се случи и с мен тази седмица. Погледът ми спря върху книга, която знам и вече съм чела. И понеже се старая да наблюдавам на къде се насочва вниманието ми, прочетох я отново. Но този път ще кажа, че тя ме прочети. Това е книгата на Веселин Орешков "Равновесие". Една книга, която е необикновена. Тя е преживяване. И докато четях, осъзнавах, че това е трансформация, това е пътят. Всемирът е цялостен и е построен на принципа причина-следствие. Толкова пъти съм чувала за този баланс, за това равновесие, но за първи път го почувствах на всяко едно ниво. В тялото си, в ума ми, в духа ми. Всяка една дума в тази книга беше като онези моменти, когато слушаш, например, някоя песен, когато целият настръхваш, когато песента те въвлича в най-високата си вибрация, когато усещаш как в подобни моменти си напълно свързан с Божественото. Прочетох и нещо, което ме докосна силно в сърцето. Няма значение какво се случва около теб. Важно е как ти избираш да реагираш. И тук автор е описал по феноменален начин как всички стихии са вътре в нас и как липсата на равновесието им може да разбърка целият ни живот. Огънят в нас е нашата движеща сила. Той е този, който ни топли, но може и да ни изгори. Въпросът е, управляваш ли твоя вътрешен огън или го оставяш да те погълни? Въздухът, той е този, който ни учи, че животът е един дъх, един миг, една глътка въздух. А как изразходваме този дар? Какво издишаме в света? Водата, тази, която приема всичко, тази, която не се бори, тя просто тече. И как можеш да се научиш да се движиш с живота, а не срещу него? Земята, тази, която е нашата майка, нашата основа, колко често забравяме корените си? Тялото, което ни е дадено свише, грижим ли се за него? Етерът, който е като тишината между нотите, който е пространството между думите, там, където всичко просто е. Свързани ли сме с този безкрайен потенциал вътре в нас? И точно както виждаме, например, един артист, който разкрива душата си на сцената, тази книга за мен разкри нещо удивително. Нещо, което винаги е било там. Способността да бъда в равновесие, в баланс, да приемам живота, да горя без да изгарям, да дишам осъзнато, да текат нещата в мен и през мен. Бях разтърсена. Затова трябваше да ти разкажа. И се чудя, случвало ли ти се да преживееш нещо подобно? Да прочетеш нещо, да видиш някого или усетиш един миг, който да ти казва: за това си тук. Това е твоя път. И ако усещаш, че е време да намериш своето вътрешно равновесие, прочети тази книга. Тя не просто ще ти даде отговори. Тя ще ти покаже истинските въпроси. И ако искаш да се докоснеш до това знание,
напиши просто искам на лично съобщение. Ти не чакаш трансформацията. Ти си трансформацията. До скоро!